В малките градове Коледа идва по-рано. Във вълнението на децата. В онзи миг, в който колата спира пред дома. В светлините на украсената къща. Тук, на прага, звънецът прозвучава някак по-познато. А всяка отворена врата връща онова усещане, което не може да се намери никъде другаде. Поздравът е винаги истински. На празничната маса се събират поколения. Споделят се вкусове, които носят история. И моменти, които дълго време след това ни носят носталгия. После всички се свиват на дивана. Там, където уютът е у дома, а екранът свети нежно в топлината на вечерта. И когато нощта настъпи, хората се откриват отново в бара, със смях, спомени и приятелства, които устояват на времето. Знаем, че очакваш тези моменти с нетърпение. Затова се грижим да ги посрещнеш с уют, топлина и страхотна връзка. С програмата Свобода на NetSurf избираш интернет и телевизия, които се адаптират към твоя живот. Защото знаем, че искаш страхотна връзка.